Криско Beats Production! Дами и господа, този поздрав е специално направен от Минка за нейния баща, специално за Кузман Джанбаза. За най-добрия от село Гергивец оригинал, дъщеря му Минка. Семейство от Гергивец, поздрав, Керела пе. Дадеске, о Кузман, о Джанбази, кај силес, будхазлас грас. Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте. И симан будбари фамилија, капабарав тумен. Джанбаза пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, ефтино купува. Гергивец, Южна България. O Kuzman, o taj baro, ando Гергивец. Ефтино лев, ефтино бикнел, всичко сам постигнал сам. Се издигнал, има жена, къща, палат и най-красивите едва ли гърми. На Кузман Джанбаза пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. В Гергивец и Южна България. Именка Шумен Сова Керла. Наши пераве на медадес, о Кузман Джанбаза. Памен си думо думе сте, одоле си бари фамилија. Таро паро село Гергивец, о Кузман. Обаре думу како, обаре видеско. Вали гърми на Кузман Джанбаза.